този видеоурок ще разгледаме документите електронни трудови записи за вписване в регистъра на заетостта и електронни трудови записи за промяна на работодател по член 123 от Кодекса на труда. Електронни трудови записи за вписване в регистъра на заетостта. В програмата това се изпълнява в меню Персонал, Документи, Електронни трудови записи за вписване в регистъра на заетостта. Програмата автоматично изготвя електронни трудови записи за издадените документи. Съгласно измененията в Кодекса на труда в сила от 1.6.2025 г., глава 17 и наредбата за вписване в регистъра на заетостта, всички документи, подлежащи на вписване, трудови договори, допълнителни споразумения и заповеди за прекратяване на трудовото правоотношение, се подават по електронен път в нов формат XML файлове, които заменят досегашните уведомления, подавани в текстови файлове. При избора на тази точка от менюто, програмата показва в таблицата електронните трудови записи за работната дата. Ако издадените документи са с различна дата от работната, тогава избираме периода посредством бутона Период. Внимание! В полето Код корекция програмата винаги зарежда по подразбиране стойност редовни данни. Ако е необходимо, можем да изберем от падащия списък заличаване или корекция за съответният електронен трудов запис. Проверката за коректност на електронните трудови записи се извършва чрез активиране на бутон Тест. При грешки програмата извежда съобщение. Отбелязваме, че основанието в електронния трудов запис би могло да не се попълни в случай, че сме добавили ново основание в номенклатурата на членовете от Кодекса на труда, а не сме задали за него код за НОИ. Ще обърнем внимание на промени, касаещи електронни трудови записи за документите допълнително споразумение и заповед за прекратяване. Допълнителни споразумения. Обръщаме внимание, че съгласно член 10, алинея 1, точка 2 от наредбата, при изменение на трудовото правоотношение, допълнителни споразумения се подават в регистъра по заетостта за следните изменения: основанието на трудовия договор, срока на договора, когато е уговорен такъв, размера на основното трудово възнаграждение, кода на заеманата длъжност по националната класификация на професиите и длъжностите, кода на основната икономическа дейност, в която лицето е заето съгласно класификацията на икономическите дейности, утвърдена от Националния статистически институт, мястото на работа, продължителността на работното време, уговорения платен годишен отпуск. Съгласно точка 12 на указанията към приложение номер 1 на наредбата, номенклатурите на основанията за назначаване или за промяна на правоотношението са разширени на 3 символа. Това в програмата се отразява в полето Код за НОИ на таблицата с номенклатурите с членовете от Кодекса на труда, която се показва при избор в полето на основание при издаване на допълнителното споразумение. В тази връзка в програмата в тази номенклатура са добавени следните 3 основания. 019. Допълнително споразумение по член 119 алинея 1 от Кодекса на труда или заповед по член 118 алинея 3 от Кодекса на труда за изменение на основното трудово възнаграждение. 020. Допълнително споразумение по член 119 алинея 1 от Кодекса на труда или заповед по член 138а алинея 1 или 2 от Кодекса на труда за изменение на продължителността на работното време. 021. Допълнително споразумение по член 119 алинея 1 от Кодекса на труда, с което се изменя срокът на трудовия договор, длъжността на работника или служителя, размерът на уговорения платен годишен отпуск или мястото на работа. Обръщаме внимание, че когато издавате допълнително споразумение, трябва да избирате в полето на основание едно от горните 3 основания, в зависимост какво се променя в трудовото правоотношение.
Освен това, още се изисква подаване на електронен трудов запис в следните два случая. Точка 4 и точка 5 на член 10, алинея 1 от наредбата. Точка 4. Командироване по реда на член 121а, алинея 1, точка 1 от Кодекса на труда. Точка 5. Получаване на запорното съобщение по член 512, алинея 5 от Гражданския процесуален кодекс или вдигане на запора. Важно! Обръщаме внимание, че член 512, алинея 5 от Гражданския процесуален кодекс касае само запорите за издръжка. В програмата е разработена следната функционалност за запорите за издръжка. В меню Персонал, Документи, Запорни съобщения по вземания за издръжка, в таблицата отляво се попълват данните за полученото запорно съобщение, а в таблицата отдясно трябва да изберете и попълните кой е последния подаден документ за това лице – трудов договор или допълнително споразумение. Програмата ще генерира електронен трудов запис за датата на получаването на запорното съобщение, поле дата, с код корекция единица за избрания документ. Код корекция 1 се попълва при подаване на електронен трудов запис във връзка с полученото запорно съобщение или във връзка с вдигане на запора. В тези случаи се попълват всички данни от предходно подадения електронен трудов запис и в точка 33 съответният код за наличие на запорно съобщение след получаването стойност единица или за липсата на запорно съобщение след вдигане на запора стойност 0. Заповед за прекратяване на трудовото правоотношение. Съгласно промените за подаване на данни в този документ са добавени следните 5 броя нови полета. Дата на изплащане на обезщетение по член 222, алинея 2 съответства на поле в точка 28 от електронния трудов запис. Дата на изплащане на обезщетение по член 222, алинея 3 съответства на поле в точка 29 от електронния трудов запис. Използван платен отпуск за годината съответства на поле в точка 25 от електронния трудов запис. Програмата автоматично попълва броя работни дни на използвания полагаем платен годишен отпуск през съответната година до момента на прекратяване на трудовото правоотношение. Времето, което се признава за трудов стаж, съответства на поле в точка 30 от електронния трудов запис. Програмата попълва това поле по метода на изваждането между датата на постъпване и датата на прекратяване на трудовото правоотношение. Времето, което не се признава за трудов стаж, съответства на поле в точка 31 от електронния трудов запис. За да се изчисли и попълни коректно това поле в програмата, е предвидена възможност да въведете данни за времето, което не се признава за трудов стаж, за периода от постъпването във фирмата до започване на работа с програмата. Това може да направите за съответното лице в меню Персонал, Документи, Трудови договори преди, като стъпите на трудовия договор на лицето и попълните полето непризнат трудов стаж по договора преди започване на работа с програмата. При изплащане на обезщетенията по член 222, алинея 2 или алинея 3 с дата по-късна от датата на издаване на заповедта за прекратяване, програмата ще генерира електронен трудов запис с код корекция за датата на изплащане на обезщетението. Записа на файла по изисквания формат за подаване в НАП се извършва чрез бутона Запис на дискета. Програмата предлага първо да запишете файла някъде в папка на твърдият диск. Чрез бутона Принтер можем да отпечатаме попълнения електронен трудов запис, на който сме стъпили, както и придружително писмо за подаване в НАП.
Електронни трудови записи за промяна на работодател по член 123 от Кодекса на труда. Електронни трудови записи по член 123 от Кодекса на труда се издават при промяна на работодател и запазване на трудовите правоотношения. В програмата това се изпълнява в меню Персонал, Документи, Електронни трудови записи за промяна на работодател по член 123 от Кодекса на труда. При избора на тази точка от менюто, програмата показва формата Електронни трудови записи за промяна на работодател по член 123 от Кодекса на труда, в която следва задължително да се попълнят полета. Код корекция. Програмата винаги зарежда по подразбиране стойност редовни данни. Може да приема следните стойности: 0 редовни данни, 1 коригирани, 2 заличаване. Основание за промяната. От падащият списък се избира причината за промяната на работодателя. Код на предишния работодател. БУЛСТАТа на предишния работодател. Той следва да е въведен в меню Персонал, Открити работни номера, поле Стар БУЛСТАТ. Код на новия работодател, БУЛСТАТа на правоприемника. Програмата го зарежда от други основни данни. Дата на промяна на работодателя. Програмата зарежда работната дата. Моля, проверете и при необходимост коригирайте. След натискане на бутон Зареди, програмата попълва електронните трудови записи по член 123 от Кодекса на труда в таблица Данни за лицата, променили работодателя. Създаването на файл за електронен трудов запис по утвърден формат от НАП се извършва чрез бутона Запис. Програмата предлага първо да запишете файла някъде в папка на твърдия диск. Чрез бутона Принтер можем да отпечатаме списък на електронните трудови записи за промяна на работодател.